Здравейте, пчелари! Днес ще покажем какъв е крайният резултат от кошерите, които правя с циркуляра, който съм закупил и който съм ви показал в клипче в YouTube. Това е кошера, сами виждате, всичко е много точно, много хубав кошер. Всичко е направо идеално. Много съм радостен, честно да ви кажа, направо съм радостен, че направих такъв кошер. Също така съм направил още доста корпуси, те са вътре тук в стаята ми, след малко ще ви покажа и тях. Всичко е много точно. Направо се вижда, че кошера свети. Единственото нещо, което не можах да направя, понеже аз съм аматьор, нямам тук вкопани дръжки на кошера, но за мен това не е проблем. Мога да се направя тук от дъскички, да се нарежа дъскички и да се направя тук дъски за кошера, а пък може и да не направя. Не се знае, ще видим. За мен това не е много голям проблем. Сами виждате кошера, направо кошера свети. Имам отклонение от кошера от някой с 1 мм. Това е кошер, който съм закупил от един от Българово. Всеки корпус на кошерите му е със собствено мнение. Някои размерите на кошера не са 50 на 42,5, не са 56 мм. Вместо 42,5 са 43. Някои са 42,8 мм, други са 43. Всеки е със собствено мнение. Тук слагал пантички, за мен това е напълно излишно. Тук може да се сложи просто една перелчица, която струва 50 стотинки. Райбер е сложил, панти, тия работи разясват. Иначе пак е добре изглежда кошера, пак съм доволен, но искам да кажа, че в сравнение неговите той е професионалист, аз съм аматьор. Моите кошери са от много по-точни размери от неговите. Виждате за какво става въпрос. Направо кошера свети. Това е, колеги. Това съм го правил с циркуляра, който съм закупил от един сайт sunnaeuropa.com. Ако някой има интерес да се закупи, това е капака, който днеска направих. Те алуминиеви плаки вчера ги закупих, днеска направих първия капак с плака. Това е таванката на кошера. Виждате, дъното е мрежещо, има опция за затваряне на дъното за зимата. Лятото ще е на мрежа, за да има добра вентилация. Сами виждате, че направо кошера свети от всякъде. Много съм доволен. Сега ще ви покажа и другите корпуси, които съм направил. Те са вътре в стаята. Това е остатъчният материал, който тук ще ми излязат още 10 кошера. Искам да кажа, че аз закупих един кубик дъски от Лесоцентъра в Бургас. От този кубик дъски, това един кубик са 34 дъски. От 34 дъски ще извадя 23 кошера по 3 корпуса. Виждате, това са другите кошери, другите корпуси. Това ми са дъната, които съм направил. Те са мрежести, пак казвам. Виждате за какво става въпрос. Всичко е много точно. И все едно, че някой, ако ги види тези кошери, ще помисли, че може би професионалист дърводелец ги е правил с професионални машини. Искам да кажа, че аз съм аматьор. С този циркуляр, който съм пуснал в YouTube, с него съм направил абсолютно всичко. С него съм набичил тези дъскички. С него съм нарязал тези страници. Виждате за какво става въпрос. Просто всичко е много точно. Единствено имам отклонение някъде 1 мм, но това е съвсем нормално. Това са другите корпуси, които са за довършвани. Те трябва да направим на тях первачета. Няма абсолютно никакви ръбчета. Всичко е много точно. Това са корпусите, които са направили. Те са за довършвани. Това да ви кажа, колеги, много съм доволен. Ако съм помогнал на някой с нещо, или ако някой мисли да се закупува този циркуляр, изобщо да не го мислим, направо да се го вземе и да започва да прави кошери. Всичко излиза много по-евтино. Какво да ви кажа, даже сега мисля да пусна, понеже ще направя 23 кошера, но не мога да ги напълня тази година. Ще пусна 10 кошера за продаване. Ще ги пусна по 70 лева на 3 корпуса. Понеже няма вкопани дръжки тук, което за мен не е толкова голям проблем. Това е единственото нещо, което не мога да направя. Аз нямам фреза и не можах да направя вкопани дръжки, но другото всичко е направо 6. И това от мен, колеги. Чао, ако съм помогнал на някой с нещо. Добре.
Успехи за напред. Чао!